купче номер 2 на слизане. Искам покрай куките да минаме така. Разбрах ти чат и ласко за мега студа, брате. Ръката му се лежа. Този голи чу, че по инерция не мога слезава. Е, поснима като картоф. Едва му се виждаш, бас. Добре, ще те познавам, иначе няма ще да знам кой снимам. Е, леко, леко. Какво стана? Как го видя, аз не го видя. Да, това да видя. Айде, дай! Добре ли си? Да. Браво. Готов ли си? Давай, как давай, мирише давай. На чесън, бата, направо тупия снега с дъб. Айди! Давай, леко. Опа. Лявата или дясната гума лови? Дясната. Да, да. Десни апарат е нови. Чичани се вози отзад. Картофовата е. Снимам го, картоф. Оле, бе, толкова паме. Добро си ти бяха. Лудница. По-вляво да караш. Дясно има много едри неща и храма. Това не го видях, дано се е хванало на клип. Това беше ред и направо по тримах. Внимавай, бате. Остана, бе. Много дрифти ще ни фанат. Не, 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 тук, защото беше ред и ми се хлазна газа, не мога вече по чони се празна. Може да замръзна. Аре, преди да е замръзнал и картофа, че... А? Картофа ще замръзна. Готов ли си? Стой, стой, стой малко. Стой, стой. Тъкво, няма ли музика, какво се слушаш като... Че ще ми се откачи. Койо? Аре, бе, да си е бъл майкото. Чак се. Я завърти по ляво. Крайфера на сена пони. Ай, чичо. Давай, микро, чичо! Леко! Искаш и после да те смеря? При куките могат да сменя, преди куките. Да ми напиша так, за да не правим воза на сушина. Оп, оп. Това пак не го видях. Всеки път преди да се завърти, то ще завъртим глава.
Ох. Готов ли си? Готов. Да. Наближаваме ушевите, искаш ли да се сменя? Наближаваме ушевите, искаш ли да те сменя? Както искаш, айде! Дай тук на по-широкото. Да, но на по-широкото. Еса. Да. Само трябва много да внимаваш за центъра на тежеста. Мести си го за така толкова... и се наклани. Чакай, имам къде са полицайите. Ела ти, ако искаш такова, дай аз малко да подрифт. Да виме докъде и... Още ли снима тази пушка? Не спрех. Картон на полза да ме направя. Аре, че се спи, бързи ми удари. Дай ще ръкавиците само. Дай ръкавиците, тръгвайте директно, аз съм така супер. Айде, бавно. Качваме! Не или аз не чувам. Искаш ли да те качиме? А? Да те качваме ли вече? Не, чакаме попитото. Добре! Добре! Ще се снеме как ми мириш устата на чеса.
чай, че ми замръзна ръката малко вътре. Ати клинчо. Именно с картоф. Това човек не се оправи много бързо. Continue. Не, не, давай се качваме, че вече не е много безопасно. Е, знам, а виж, че и коли има. И багер чистеше. Дай да не. Да не експериментираме. Добре, 12 минути клип, не па не знам.